България. Имаме богата природа и богата история. Имаме си магистрали, молове, айфони и въпреки това милиони българи живеят на ръба на бедността. Въпросът обаче не е само защо има толкова бедни българи, а защо разликата между богати и бедни става все по-голяма и защо това вече не шокира никого. Като кажем бедност, много хора си представят крайна мизерия. Истината обаче е по-неудобна. Така, например, в България имаме работещи хора, които не могат да покрият дори основните си разходи. Пенсионери, които избират между лекарства или храна. Цели региони, които живеят с доходи, които не стигат дори за минимален стандарт на живот. И най-абсурдното, можеш да работиш на пълен работен ден и пак да си беден. Това не е личен провал. Това е проблем на системата. И докато ти едва смогваш да вържеш двата края, безлични корпорации надуват цените на стоки от първа необходимост, а продънени от корупция държавни институции и регулатори надуват административни такси и сметки за битови нужди. България е сред страните с най-голямо неравенство в Европейския съюз. Но какво означава това? Това означава, че малка група хора трупа огромно богатство, докато огромната част от населението живее от заплата до заплата. Макар и средната стойност на възнагражденията да изглежда добре, истината е далеч по-мрачна. Междувременно неравенството не е само в доходите. Имаме различен достъп до образование, различен достъп до здравеопазване, различни възможности още от детството. Всички тези разлики увеличават бездната между елита и всички останали. Защо се стигна до тук? Причините за това не са една или две. Те са много. Така, например, имаме ниски заплати и слаб пазар на труда, регресивна данъчна система. Това е плоския данък, който изцежда бедните и работещите, а пълни джобовете на най-богатите. Имаме корупция и неефективни институции. Имаме и регионални неравенства, защото София не е България. И може би най-големия фактор. В България успехът твърде често зависи не от труд, а от връзки, позиция и стартови условия. И когато системата награждава малцина, останалите просто се опитват да оцелеят. Естествено, някои биха казали, че сам си виновен, че хората са бедни, защото не са работили достатъчно. Истината обаче е друга. Не всички са имали еднакъв старт в живота, не всички са имали мрежа за подкрепа и не всички грешки струват еднакво. Какво следва? Бедността и неравенството не са просто статистика. Те водят до недоверие към институции и недоверие един към друг. До социално напрежение и до обществена дисфункция. В България обаче неравенството и бедността са се срасли с нашето виждане за живота. Възприемаме ги за нещо нормално, за нещо естествено. В прогресивна България вярваме, че бедността и икономическото неравенство не са неизбежни. Те са резултат от конкретни политически решения и могат да бъдат намалени с други, по-справедливи решения. Нашата цел е проста. Всеки човек в България да има право на достоен живот и реален достъп до равни възможности. Затова настояваме за достоен труд и справедливи доходи. Работата трябва да осигурява добър живот, а не постоянен страх дали ще стигнат парите до края на месеца. Настояваме за справедлива данъчна система, в която тези с най-големи възможности допринасят повече, а хората с най-ниски доходи не носят най-голямата тежест. Вярваме в образование и в здравеопазване като права, не като привилегии за малцина. Децата не трябва да бъдат осъдени на бедност заради доходите или произхода на своите родители. И вярваме, че България не свършва в столицата. Равни възможности трябва да съществуват във всеки град и във всяко село. Солидарността не е наказание. Тя е основа на всяко нормално общество. Ако това, което чу ти харесва, ако вярваш, че България може да бъде по-справедлива и че достоинството не трябва да е лукс, значи не си сам. Ние от Прогресивна България сме общност от хора, които отказват да приемат бедността и неравенствата като естественото положение. Промяната не идва отгоре. Тя идва, когато хората се организират. Затова те каним да станеш член на Сдружение Прогресивна България и да се присъединиш към нашите канали за комуникация, където обсъждаме идеи, политики, кампании и реални действия за промяна. Това е място за разговор, за несъгласие, за споделяне на идеи с уважение към чуждото мнение и за изграждане на алтернатива. Ако искаш не просто да коментираш, а да участваш, мястото ти е с нас. Присъедини се, защото достойният живот не се подарява. Ние трябва да го извоюваме, доизградим и защитим заедно. Линковете са в описанието.